На първо място се нареди поредният съдебен спор по Нова телевизия. Опитвам се да разбера дали ще се погрижите за децата, които сте направили на Надя. Няма деца. Деца, Нео! Да нямате деца. Имате момиче на 8 години и син на 5 години. Каква сте вие, госпожо? Аз съм му майка. За един месец колко пъти забременява? Има ли ДНК тест? Не са мой. Сигурен ли си, че не са твои? Рачков, този път репортера Жоро Игнатов не попадна на тъща, Аз не искам зет да ми е млад меринджи. а на свекърва, и то не по-малко люта. Айде бега тука. Аз съм години на дириш. Аз съм години на дириш. Не се бийте, не се бийте. Не се бийте, не се бийте. Не се бийте, само се карайте. На Жоро Игнатов и това му върши работа. Прави ДНК тест. Че ги прави, че видите се още стане. Иначе няма да минеш тук. Разбрали ти? Разбрали? ДНК тест си. Разбрахме! ДНК тест! ДНК тест си. Такава хубава свада не може да мине без наместа и на някоя комшийка. Комшо! Ударил жената с камико муцуната, те то буку. Сега вика полиция. Вика полиция, за какво че вика полиция, къде такъв камик хвърлил на жената? Всъщност, съседката разяснява, че докато Надя се кара със свекърва си, баща й се замесил в някакъв кютек. Така споровете станаха два. Как може да блъскате и да биете един сакат човек? Това се прави, че е сакат, е. Как? Кой ви удари? Кой ви удари? Аз ще го покажа. Как ти сакат, що аз ударил жената с камико муцуната? Що си я ударил, бе? Нали си болен? Нали си болен, госпожо мъжкавия мършавия? Госпожо, мъжкавия, мършавия, по-добре се премирайте в колата, че да не получите някой... Камико муцуната. И следващия път, ако решите да идвате на гости на родата си, носете си или бронежилетки, или... ДНК тест. Че ги прави, че видите се още. Разбрали ти? Разбрали? ДНК тест.